взимане се усмихва всеки ден, защо и ние да не влизаме всеки ден с усмивка в залата? 8. Ние винаги. А ние винаги се стремим към. Да. Защото знаем, че изкачвайки върха на планината, сме намерили по-висок връх, който искаме да покорим. Красиво. Да. Кажи 6. Играем. Играем за победа във всяко предизвикателство и те не са шампионска лига. 9. Единственият. Единственото, което може да покориш да постигнеш своите цели, мечти и желания са самия ти. Кажи 3. Единственото правило, което имаме, да се раздаваме винаги на 100% внимание физически, то чрез своята душа, емоции и глас. Да. Ето И какво да? 13. Същото или не е същото? Същото.